Пак съм в наше село Карпачево, на този път в градинката. И този път ще почна отзад напред, демек от центъра нагоре към улицата, понеже защото. Така до парка, докъде е чисто. До тия колчета, нали? Ма казвам аз, че наше село е анексирано от всякъде. Е разрешил по-точно кмета Джонев на агресорите, които са авторизирани да анексират наше село, ма вие не вярвате. Това преградено ли е? Какво става тук сега нататък? Пасано ли е тук от коне? Ма агресорите, които са анексирали наше село, могат да се анексират всичко. Виж градинката, виж докъде е чистено, виж докъде е преградено. А британският агресор анексирал наше село, чисти до тук. По-точно се събира материал за пелети. Тук само отчита дейност. Да. Не бех само тук чисти. А тук е чисти и отвънка. Нататък не е чистене, събиране на материал за пелети. Его и тук е чистено до края на градинката. Сега ще мина нататък да ти покажем. Гледай колко е чистено и тук. Почнало ли е? Това е друга тема. А ето и колко е изчистено добре. Те пънчета от кога стоят. Защото може би не са могли да влезат в машината, дето ги мели. А пък когато дошли с машината, не са си взели апаратура за зарязане. Продължаваме по-нататък. А ето и читалището как добре се поддържа. Его пак и там е обрасло. Почнало да обраства. Продължаваме по-нататък. Дарам. Това е лош велосипед. Мамка. Че ми гаден велосипеда. Да не издържи догоре. Ето сега казах, тук щолове е поддържано. До градинката. Така поддържано. Тарам. А тук колко е поддържано. Ето вече друга тема, малко спорно. Гледай се, радвай. Радвай се на умните решения на кмета Джонев да вземе този британски агресор да по документи да хигиенизира улиците, на практика да се събере материал за пелети. Ето го, тук и шипка даже има. Шипка над пътя. Продължаваме. Ай. Това е сантата. Това и завали като аз. Продължаваме с снимането. Хорицата чистат къщи, не е лошо. Разбрани хора, спокойно ще го изчистят това. Сега, от тук чистено ли е нещо? Ама защо британският агресор да го чисти, след като в крайна сметка той получава пари не за да чисти, а да се събира материал за пелети? Тук вече няма материал за пелети, той не идва. Пипано ли е след като снимах първия път? Продължават ли да растат клони? Ето резултатът от чистенето на британския агресор. Анексирал и чистенето. Сега вярваш ли ми, че този британец, ето няма акъл да се сети, че това, за да се изчисти, трябва да се изкорени. Или за това няма акъл. Той не чисти, а си събира материал за пелети. Прокурори, вярвате ли, че този британец, нито няма акъл как се чисти, той не чисти, а си събира материал за пелети? Край на записа. Да, напомням, че от тук минават една камара хорица, понеже отиват към пещерата Стълбица, Пучевата пещера, Пучугьол. Да, по този път тръгват.
Този път да ни показвам пак нататък колко е разбит. Как се грижат така за Кмета Джонев, как се грижи туристите да имат добър достъп до прехвалените пещера. Стълбица, Футиевата пещера, Футиев гьол. Ето как се грижи. А тук е добре, между другото, спрямо нататък. Тук е направо муци спрямо надолу. Пак да не говорим пак бариера нагоре. От дирето нагоре какво е. Прокурори. Нали Кмета Джонев си върши работата. А вие няма да го погнете само за олигофренията, а пак ще оставало за незаконните деяния. Край на записа.